Така, това е въпросната шахта, която направих за хидрофора. Ето тук, където е балона, е мястото за основната помпа, която захранва къща и двор. Така, тук виждате една друга помпа, която е резервна. Това е ми старата помпа. И тя в момента играе резерва на това ние да имаме в къщата вода. И също така успява да захрани и освен къщата и градината. Сега шахтите я направих нарочно голяма, за да може да се естествено човек да влезе с ключ, да се надупи, както се вика, и да си свърши работа без да се мъчи по някакъв начин. Сега ще обясня. Ето тук тази помпа, която играе резерва, за съжаление новата е за ремонт и я чакаме края на седмицата. От тук е сондажната тръба, смучи, минава през филтър, виждате го, и след това минава през помпата водата. Тук си отчита на часовника на 4 бара, мисля, че се вижда. Да, четвърката. И отива и играе с балона на оригиналната помпа. Когато искам да работя с резервата, просто пускам този кран и спирам от този тук ще трябва да направя кран. Ето тук ще трябва да направя кран, да спирам водещата помпа, така да го наречем. Шахтата остана малко работа по нея. Капак трябва да направя, да заваря, да се отваря с пантички. Другото, нататък системата е, ето това е за двора като цяло. Първата етапа съм е оставил резерв и от тук нататък следват другите връзки за двора, където ще има бъдещ навес, ще има система за поливане, ще има парник и така нататък. Сега няма да обяснявам всички тези кранови за какво са, но искам да направя така и да покажа на това видео какво е нужно, тъй като гледах страшно много неща като хидрофори, хидрофорни системи, шахти, какво е нужно да се направи. Така, попивах доста информация, някои неща съм си ги доизмислял аз, като ето този джоб. Този джоб имах проблем с ето тази тръба. Крана изпускаше, тук го затегнахме, но без да е фиксирана така тръбата, без да е застопорена, без да се остави място, където тя да се движи, ако има нужда от ремонт, не можеш това всичкото да го разкачиш. Затова съм си оставил така един този джоб, където играе ролята на откачаш от тук и тръбата се движи, за да може да си разкачиш коляно и кран или така нататък. Сега искам да обясня друго. Това е свързано към канализацията. Тук съм го направил за източване на системата. Ето. Източване на системата. Ако реша, примерно, да си напълня балона с въздух, ползвам това нещо. Повярвайте ми, става за норматив. Да. Пълня го до 2 бара, 2,10. Докато го извадя, то става 1,9. То мисля, че трябваше да е 1,8. Така. Сега, друго, което е хубаво да направите при
изграждането на такава шахта. Ето тези въздуховоди. Ето тук, сега съм ги затапил, зимата няма смисъл. Ето тук още един. Ето го. И ето тук имах просто възможност да пусна още един. Където, ако не ми беше съвпаднала канализацията, ето така, на такова добро ниво, това ми е канализацията, ще да използвам ето тази тръба за източване на системата и ще направя в тази шахта, ако случайно се напълни с вода, ето така във ъгъла, имам една помпа за кладенци и помпа за мръсна вода. Вижте се води. Ще направим така един добър квадрат. Ще я вкараме в системата, за да може, ако тук се напълни с вода, тази помпа да заработи и да изхвърля в канализацията всичката тази вода, която се събира тук. За сега да се надяваме тази помпа да не включва и да нямаме такива проблеми. Сега тук част от кофража съм си го оставил, за да може по-лесно така да си хвана и тръби, да си хвана и най-различни кранови и така нататък. Ами, надявам се да съм помогнал с нещо. Също така, като дойде другата, новата помпа, тя е абсолютно същия модел като старата. Като дойде новата помпа, ще направя нов клип. Как съм инсталирал нещата, как съм ги направил с другия часовник, с другата помпа и мисля, че е така интересно. Но важно, наистина да се запомни две неща. От цялата тази основа, която съм изгледал в интернет, е когато си правите такава система за поливане, система за къща, система за парник и така нататък, винаги оставете един въздушен джоб, да могат тръбите да се движат. И другото, което е ето тези въздуховоди. Така да влиза свеж въздух лятото, защото се напича капака, става един конденс и другото вече не ми се коментира. И хубаво е така да има една тръба или към канализацията, или към двора. В случая тази е към двора, тази е към канализацията. Да има за като сифон. И още нещо широко. Нека да е широко, защото хубаво е така човек като мен 104 кг да влезе, да сложи една помпа, да сложи друга помпа, да сложи трета помпа, където да приема за източване, ако шахта се напълни с вода. И това от мен е част по трудово. Ако имате въпроси, драскайте в коментари.